Среща, която много дълго време отлагах, ще се проведе в Zoom на 14 август, понеделник. Искам да си поговорим за следродилния процес. В началото на Семената на промяната 2 тази година, около февруари месец, направих 2 поредни срещи относно осъзната бременност и раждане. Това бяха процесите, през които аз бях преминала и исках, когато са все още толкова приясни, да ги споделя с вас. Имах голямо желание също да направя среща относно следродилния процес, тъй като това е тема, която много малко се говори и в много от случаите майките преминават през много нови емоции, много сами, много неразбрани. Искам да споделя моят личен опит, моите виждания с вас и се надявам те да бъдат от полза както на бъдещи родители, така и на настоящи, които могат да се върнат в този момент, когато сте били